Daj se ja pakla. Tva ti je Lada, znaš. Е, това се казва пианисимо, то режим или тихия режим, но още не е каба. Пак мога викаш ту, ма по-ниско тако. Да пробваш. С фу става малко по-високо. Виж ти, каква е цялата работа? Всичко завършва на у. Да. Мога викаш и само у. И излиза съвсем друга мелодия, съвсем други глас. Все едно викаш някой у. Кавала, уй, да бе! Тога викаш... Абе, правиш така... Все едно дукаш кандило, правиш... Слушай! И за кабата трябва да правиш по-отворено, така... Ти за това много... Почва е с пръстите от средните тонове и ще изслизаш надолу. Не е бързо. Направи един тон па тогава. Отвори тук някъде. Тия с двата пари. Заиграй с тия двата пари. Тук се подпри да не мислиш. Не, не, не. С тия двата. Чакай се. Стойте. Чакай бе, спри се малко. Служи си тука за опората. Тия не ги пускай. Само с тия двата проба. То не може само с долната ръка да се свири. Трябва и с горната да се свири само с нея. Сега, слушай, пробай една друга работа. Без да изкарваш звук, само с тази ръка. Прави така. Така ще разбереш, нали, за това ще правя правилно дупките. При кавала не е грешно, като при кларнета си дигаш много пръстите. И това е похват. Слушай.
това нещо трябва да се подреправя. Ама като се подпреш така, виж.